Първомай, България, втора част. Вероятно като знак на благодарност, че княз Фердинанд върнал градския статут на Хаджи Елес, местният главен учител Райко Божанов и местният народен представител Петър Черкезов изпратили телеграма, в която настоявали градът да бъде наречен на новородения му син, принц Борис, роден на 30 януари 1894 и на следващия ден указът за преименуването на град Хаджи Елес в Борисовград бил издаден. При идването на социализма по идея на доктор Славчев на 1 май, Международният ден на труда, в 1945 г. на специален митинг гражданството поискало в чест на празника Борисовград да бъде преименуван на 1 май, което е станало естествено на 5 май същата година. При идването на така наречената демокрация по времето на правителството на НДСВ били направени 2 опита от местните жители за връщането на името на Борисовград, но неуспешни.